Както виждате, ситуацията днес не беше изключително тежка. Към настоящия момент смятам, че е овладяно положението. Няма да обявяваме бедствието на положението, тъй като най-важното наистина, че няма бедстващи хора и животни. Направихме организация и сме помогнали на абсолютно всички, които са се обадили и отзовали. Продължаваме и днес тази насока. Надявам се обаче в случая и държавата да помогне, тъй като ситуацията наистина бе такава, че изключително е трудно да се справим с такива природни явления. Ще изчистим, ще изчистим, ще изчистим.